Здравейте! Сега ще ви представим урок номер 21. Прилагателно, местоимение, сказуемо. Прилагателни имена са думите, с които назоваваме признак на предмет. Цвят – бял, тъмнозелен, син. Големина – висок, дълъг, плитък. Качество – кисел, сладък, мек. Физически качества – млад, як, сляп. Форма на предмета – кръгъл, елипсовиден. Прилагателните се изменят по род, число, степенуване. Изменят се по род. Висок – мъжки род, висока – женски род, високо – среден род. Число – висок – единствено число, високи – множествено число. Форма – висок, по-висок, най-висок. Пример: форми на положителна степен, сравнителна степен и превъзходна степен. Мъжки род единствено число, нечленувана форма. Хубав, по-хубав, най-хубав. Мъжки род единствено число, членувана форма. Хубавият, по-хубавият, най-хубавият. Женски род единствено число, нечленувана форма. Хубава, по-хубава, най-хубава. Женски род единствено число, членувана форма. Хубавата, по-хубавата, най-хубавата. Среден род единствено число, нечленувана форма. Хубаво, по-хубаво, най-хубаво. Среден род единствено число, членувана форма. Хубавото, по-хубавото, най-хубавото. Множествено число, нечленувана форма. Хубави, по-хубави, най-хубави. Множествено число, членувана форма. Хубавите, по-хубавите, най-хубавите. Местоимение. Местоименията заместват имената, съществителни, прилагателни или числителни. Местоименията биват лични местоимения, притежателни местоимения, възвратни местоимения, показателни местоимения, въпросителни местоимения, относителни местоимения, неопределителни местоимения, отрицателни местоимения и обобщителни местоимения. Лични местоимения. Именителен падеж. Местоимения подлози. Първо лице – аз, ти, той, тя, то, ние, вие, те. Винителен падеж местоимения преки допълнения. Мене, тебе, него, нея, него, нас, вас, тях. Дателен падеж местоимения непреки допълнения. На мене, на тебе, на него, нему, на нея, ней, на него, нему, на нас, нам, на вас, вам, на тях, тям. Винителен падеж кратки форми. Ме, те, го, я, ме, ни, ви, ги. Дателен падеж кратки форми. Ни, ти, му, и, му, ни, ви, им. Притежателни местоимения. Мъжки род. Мой, моят. Твой, твоят. Негов, неговият. Неин,
нейният, негов, неговият, наш, нашият, ваш, вашият, техен, техният. Женски род. Моя, моята, твоя, твоята, негова, неговата, нейна, нейната, негова, неговата, наша, нашата, ваша, вашата, тяхна, тяхната. Среден род. Мое, моето, твое, твоето, негово, неговото, нейно, нейното, негово, неговото, наше, нашето, ваше, вашето, тяхно, тяхното. Множествено число. Мои, моите, твои, твоите, негови, неговите, нейни, нейните, негови, неговите, наши, нашите, ваши, вашите, техни, техните. Кратка форма. Ми, ти, му, и, му, ни, ви, им. Сказуемо. Главна част на изречението означава действието в изречението. В изречението сказуемото се открива с въпроса какво прави, какво правеше. Просто сказуемо. Просто глаголно сказуемо. Образува се от формите на глагола за всички времена. Днес ще ходя в парка. Вчера щяхме да ходим в парка. Иван не дойде в парка. Съставно сказуемо. Съставно именно сказуемо образува се с помощта на спомагателния глагол съм и именна форма, съществително име, прилагателно име, числително име, местоимение и други. Аз съм щастлива. Всички бяха доволни. С помощта на полуспомагателни глаголи, като казвам се, наричам се, изглеждам, броя се, ставам и именна форма, съществително име, прилагателно име, числително име, местоимение и други. Момичето изглеждаше щастливо. Той стана нетърпим.